Чести казуси, които пристигат при нас в последните дни, са свързани с това, че има много българи, които са заминали да работят и да живеят в чужбина, съответно са били женени в България, но по една или друга причина нямат разводи с съпрузите си в повечето случаи. И ако някъде в чужбина решат да създадат друго семейство с друг партньор, имат детенце от него, има една презумпция за бащинство, а именно, че съпруга на майката е този, който следва да бъде вписан като баща на дете, без значение дали това дете физически и фактически е негово. Препоръчвам ви, преди да се случи такова нещо, да се замислите върху това и ако сте в тази ситуация, да предприемете действия и мерки по развод преди раждането на детенцето ви, за да нямате казуси свързани с това, кой всъщност по документи е бащата на вашето дете. Ако имате нужда от съдействие в тази посока, сме на разположение да ви помогнем.